Лабораторията на Декстър е може би една от най-добрите анимации, правени някога. Затова и реших да пресъздам едно от неговите изобретения от Лего, а именно този четиривек робот. Започнах от тялото му. Първоначално от двете страни беше изцяло с бели блокчета, но по този начин изглеждаше прекалено гладко. За да му придам по-добър дизайн, използвах модифицирани блокчета с тъзове отстрани. Както виждате, раменете са му широки и цилиндрични. За тази цел използвах тези бели арки и 3 на 1 слопове. Друга специфична част от робота беше контролната кабина. Построих няколко дизайна, но този беше най-сполучлив. Направих и самия Декстър. Нисък, с черни обувки, лилави ръкавици и рижева коса. Да, само очилата му липсват, но въпреки това мисля, че доста добре се получи. След като бях готов с тялото, реших да се насоча към краката. Там възникнаха няколко проблема. Те трябваха да са достатъчно здрави, за да издържат теглото на тялото и едновременно с това да имат тази специфична форма. Балансът беше другия проблем. Не исках да са му нужни допълнителни стойки, за да стои изправен. Ако беше с ходила, щеше да е лесно, но ови тези вериги усложняват нещата. Няма да ви казвам колко пъти се свличаше, докато се получат. Останаха само ръцете. Направих два дизайна, големи и малки. Постарах се да са възможно по-подвижни, за да взема различни пози, като в анимацията. Пресъздах до скалистия терен и ето го крайния резултат. Ако искате още лего мокове на различни теми, абонирайте се за канала и до следващия път.